Казвам се Тихомира, на 47 години съм и съм йога учител и имам късмета да попадна в клиника 8. Аз имам един проблем с един зъб заради една обица на език от преди много години, който много ме притесняваше и бях търсила и разглеждала различни варианти, но общо дето винаги имах някакво съпротивление, притеснение от целия процес. Така и не предприех мерки. Обаче, когато започнахме с доктор Боков да си говорим, той съвсем много внимателно подходи, ми обясни целият процес. Започнахме с избелване на зъби, оправяме кариеси и реално предстои поставяне на лайнери и така всъщност ще решим в последствие изцяло проблема. И ще придобия много усмивка. Определено сега ще съм много по-добре. Просто аз на снимки си виждам наистина усмивката и зъбите, което до сега не е било така. Бих и го правя, вече моята дъщеричка е тук, предстои поставяне на брекети. Моя приятелка също, която има и тя несполуки, е тук и започна лечение. Най-удобното в всичко е, че екипът е чудесен и че всичко се случва на едно място. Просто това е такова предимство, което изключително спестява време. И аз си знам, идвам си тук, който трябва лекаре, ме поема. Всичко е супер. Просто благодаря.